сега сме толкова. Важното е... То ти пристигна. Кой ми пристигна? То ти е усилен с него. То ти е усилен. До всичките. Ще ги видим. За сега малко, ама качествени. Добре. Организаторите. То се продължава. Да. За сега сме толкова. Се надяваме, че ще станем и повече. Екипа Сливен. Продължаваме. Сивия лорд в сива риска. И видео имаме, не са притеснени. Това е една звезда на поп-фолк сцената. Паднала. Хич не е паднала, въздигаща се. Добре. Чая да видим тук какво става сега. Ето ги доаените. Трябва ли да кажем на здраве? Ако трябва, кажете, да, няма лошо. Айде, печувай, като за начало, пак после вече ще се гледате по видеята. Деца казва. Бате Златко, дето от 99-та не бях го виждал. На здраве. Здраве. Петко Марваро Бургас, двойника. Така, тук продължаваме. Събираме се още и още. Ще станем доста маймунки на клона. Дет се казва, като за начало да се гледаме трезви. После, ако не сме трезви, дет се вика, ще се събираме на ново. Григория, на здраве. На здраве, вале? Опи, айде, живи здрави. От кога го мислим, от кога го бъхтим, най-накрая го докарахме. Да има. Трябва да има материал. Ето още, колеги. Събираме видеоматериал. Батемо, другите, така. Гражданино! Остане вече! Кой нещо проблем? Ето го, Батко! Как си, брат? Не мога да познам спеса. Спеса не мога да познам. Виж ли сме така по-хубави сме, да? И сме умни, и сме красиви. Разбира се. Чакат. Работата стана сериозна. Взехме да ставаме все повече и повече. Две звезди една до друга. Това е класика. Две звезди една до друга. Тук е кранчета. Ето го и го организаторчето. Опи.
Пичове дарма по телевизора. Айде на здраве. Ето ги старите кримки. Апи! Компроматите ще бъдат прикрити. Що, че има и такива най-вероятно. Така е. Гергана беше център на купона, както Кокотница в Хасково. Имаме представители и от двете места тази вечер тук. Така, на 30 км по-южно от Хасково, Гергана. Там имаше едно заведение, което му казваха, мисля, младежкия дом на Хармани, защото мога и да бъркам. И там имаше купон. Този купон беше представен от двама лидери на шоуто, двама доайени, които са тук сред нас. Няма да ви казвам кои са техните имена. Най-напред искам да ви кажа, че когато отидох там, реших да ставам диджей и много ми беше интересно как да работя и какво да говоря по микрофона. И така, с една тетрадка, с един химикал, отивам там, сядам и почвам да си пиша какво говори диджей. На Гергана, на хижата. Това беше уникално за мен. После го използвах и ми помагаше страшно много. Дами и господа, тези диджеи, а също и много други в региона, ходихме ето тук на 15-20 метра от това заведение, в което сме, в едно студио. Там пък имаше един друг наш приятел, който ходеше в София, даваше мило и драго, за да вземе най-хубавата музика, за да дойде тук и да ни я даде, ние пък да я ползваме по купоните. Дами и господа, искам в този момент да ви представя тези мои приятели, които са тук сред нас и заслужават вашите аплодисменти. Антон Пашата, Боби и Славчо! Благодаря ви, че ви има, благодаря ви, че сте сред нас. Тая вечер се очертава да бъде много готина. Има и други, които искам да уважа и да им благодаря. Това са братята Латеви. Те ни помогнаха с осветлението, те са ми помагали много пъти и винаги са били на среща. Железни момчета. Моля вашите аплодисменти за двамата диджей Латеви. Ако техният баща имаше възможност, тази вечер ще бъде на VIP масата, защото той е музикант, Жоро Латев. Нека да си припомняме какво си казахме преди 30 минути. Ако ги няма музикантите, няма да има професия диджей. Просто няма професия диджей. И тъй като искам да обхвана всички, някой аз не ги познавам, след малко, когато колегата Емо е готов, той е син на Боби, той ще дойде тук и ще ми помогне, като обяви и представи останалите колеги, които са тук сред нас, които са много готини, много точни, защитават титлата диджей и решиха да изкарат нашата Коледа диджейска заедно с нас. Здравейте, колеги! Добър вечер от мене и на здраве на всички! Аплодисментите остават наистина за хората, които създадаха тази професия, не само тук в Хасковска област, Стара Загора, Димитровград, навсякъде. Аплодисментите наистина остават за най-старите доайени в професията, за Петко Василев Балъка, за Антон Пашата, за мой баща Боби, за господин Жоро Латев, който го няма също тук, който също е един от хората, от създателите на професията тук на нашия занаят. За брате Славчо, който цял живот, още от едно време, в 96-та година, ме го тормози и се вика, Емчо, утре този диск, обаче винаги го намира и го дава. Това, Славчо, за тебе специално. Аплодисменти! Не на последно място, но човека, който, за съжаление, от това лято се познава с него. Обаче,
доказва, че е голям диджей и голям пич, най-вече. Аплодисменти за мистер Гочев и неговия син Пламен. Много млади диджеи, начало с мене и аз съм млад диджей, макар че вече съм търт. Ама все още не съм станал годините на Петко Василев, няма нали? Още съм на чоки на годините, разбираш ли, бат Петко? Така, нашите колеги, всичките аплодисменти за вас. Почвам, кой да почна, да знам, с Румен и Любо, защото нали те са ми батковци малко. Румен и Любо, дари ви дружба, Пара Европа, за вас специално, приятели. Пеше Кючека, Варе, тапата липсва. Къде е? Иван, няма. Некъде е блокирал сигурно, нали? Добре. Най-младия от Любимец. Продължението на нашия приятел Живко Мис, който лично ми се обади и се извини, че няма да дойде, защото човека е зает. Бат Петко, вашия град, Стара Загора. В Калистата работи момчето, не мога да дойде. Каза, сори. Аплодисменти за Живко, ще да кажем, бате, за Мишел. За колегите от Димитровград, Планета Пайнер и така нататък. За всички вас, приятели, на здраве. За Ангел от Любимец също. Ачо, на здраве, за тебе също. Данчо, най-младия. Може да си стара, но най-младия професията. Един от старите диджеи в Любимец. Петко, здраве за тебе. Момчета, за вас също. Познаваме се задочно. Дали, за вашата компания, вие също сте много готини момчета, следим ви Фейсбука и така нататък. Валя, ако искаш да ми помогни, защото наистина не ви знам имената на момчетата, за което се извинявам много, нали? Бате Валю, един също много добър диджей. Биш диджей вече, малко така, нали, от време на време, само по сватбички ходи. Няма да пропуснем да поздравим и човека, който не е сред нас, баща ти, дяката, който беше един от хората, които беше много в част нещата. Валя, за тебе и за дяката, нека му пръсна човека аплодисменти. Едно съобщение, току-що колегата Любо праща. Жоро Латев поздравя всички колеги, всички диджеи, специални поздрави за Пашата, за Боби, за Петко Балъка и за компанията. От Жоро Латев специално от Банско. Продължаваме с по-младите. Няма да пропуснем да поздравим диджей Ники Ай. Човека, който въобще няма да го подценявате. Малкото отроче на Пашата. Още имаш няколко късти неща по си, ама ще дойде този момент. Толкова не мисли така, ама той ще е Пашата. Да съзнае. Григоре, спри тази камера. Няма спиране. Единственият човек, който мога да прави конкуренция на Марти Джи в България с грамофонни плочи, е този човек тук, където снима. Казва се диджей Грегори. Стане, бе! Стане да те видят хората. Човека, който ме прие цяло лято да спа от тях в Бургас. И ме страх. От 30 юни, мисля, че беше, до 2 октомври. Защото ходихме да работим лятото в Бургас и ето го човека, който направо ме изненада с... Колко беха? 2800 плочи. Аплодисменти за Грегори! Другото нещо, който е тук, от Харманли, от Любимец от региона, ако му се пие по една ракия от 16 декември, Васко, нашия домакин, аплодисменти за Васко. Човека, който не прие тази вечер. Ел Григор. И Григор почва да работи тук от 16 декември, ще пара до нова година. Така че... Ще му идваме на гости! Ето, брат, Петко Еляга ще даде 20 ля да му поздравиш с една песен. На Конджо. Сега някой пуска микрофона нещо да каже да дойде. Бат Петко, ела бе, ти си най-добре. Ела тук бе. Ела. Значи, вземи си седни с Маки Синджърс. Ето, другия има по-голям. Ето един тиранозавър, разбираш ли от 80-те, 70-те, не знам, и съм бил роден. Заповядай. Уважаеми гости и приятели, за мен е удоволствие, като пенсионер в тая професия, да бъда тук сред вас. Първият диджей пенсионер, да се знае. Колко се осигуряваше, да знам как? Осигуровките бяха много големи и сигурация, говорим за дирекция музика.
Хубави времена. Ама интересно, има... Забраняваха ми това и това, обаче ние се караме кьорховата нашата. Благодаря на цялата тази история се родиха такива диджеи последователи като Чок. Продължава да ги кърти. Пиринчи коридор, деца вика по нашински казано. Използваме жаргона, когато сме след наши хора, иначе го избягваме. Хубавото е, че имаме последователи и от Свиленград, и от Харманли, и от всякъде, и от Хасково. Малко ми е мъчно и криво, но в тези години в Хасково примерно се родиха няколко диджеи, които защитиха професията, като станаха първи на национален конкурс. Перекетвер съм пак по хасковски, по нашински жаргон. Появи се бъдещото младо поколение. Хеля се яви един дет защити тая титла, като диджей професионалност, Краси Китанов е тук сред нас. Избяга от Бургас. Първа награда, шампион на България, което ни е малко. Моля се на Господа дано да имате... Его шампиона! Его шампиона! Бургас има. Много са. Нали, чоколите са създават една плеяда от хора, защото не само е диджей, но той е организатор и опасен човек. Номер едно. На него всеки не мога да издържи. И тук има човек, който е защитил национален конкурс, макар че те национални конкурси в момента в България направо нищо общо няма с това да си прави неверите. Без коментар! Къде са крили? С диджей Джорджи 2012 година. Корект тандем на първо място. Ама ти не ми даваш възможност да стигна до там. Много добре е цялата история, че в тази наша професия има едно предаване, както едно време в занаятите и снафите. Бащата, примерно, ковач, сина ковач и цялата фамилия са, примерно, ковачели, бояджиели, строители, какво що. Хлебари! В диджей професията вече имаме и такива. Като започнем от Бургас, Стефан Димитров, човека, който не познава лъжата. Тази вечер семейството му, фамилията му загуби много скъп и мил човек, моите съболезнования. И затова не можа да бъда тук, но неговия син, ако Стефан Димитров беше стигнал на някакъв връх в тая професия, един от първите, който правеше конкурси, мисове и какво ли не, с него заедно, тук има човек, който мога да каже това нещо, ние бяхме първи, които организирахме наистина национална среща на диджеите, два пъти поред с видеоданс екипи Живи Сигнал, моята фирма, на Слънчев бряг и така нататък, Чоки снима едната среща и така нататък. Ма той не може, бе! Той не може, бе! Сина, който надскочи бащата. Говорим за Даблди, всички го познавате, съгласите с мен, че е един от най-добрите в този стил музика, в който той се развива до ден днешен. Същото е с Антон Пашата, който от Харманли, неговия син, надскочи баща си 2 пъти и половина. Не 3 пъти, но пак берекетър съм точил. Не можа да стигнеш неговото ниво, както и да е. Важното е, че ти си гордееш с това, че твой син наследи бабаса занаята, както се казва. Още един на баща си занаята. от Димитров. Така, продължаваме бе хора. Имаме от Димитров и на много места в България има такива семейства, които бащата е бил диджей, сина диджей, пък и внуците могат да станат. Колко ме е. Нали? Това е една хубава професия. Това е нещо, което вече се утвърди като професия. Докато в тези години, вярно, че така имат някаква заслуга и аз не мога да се обясня. Водещия тук ще обясни каква е заслугата на музикантите, за да се появим ние диджеите. Но аз мога да кажа една друга приказка. Беше много голяма яжбата между музиканти и диджеи, защото казват, какви са те, Алдана Берси нямат от музика, пущат музика и така нататък. Вярно е, че имаше и такива, но имаше и курс за диджеи, които курсове бяха на това време на ниво. Говореше за правоговор, говореше за история на музиката, говореше за много неща. Така че диджеите бяха така се поизидали на едно ниво, що годе, което отговаря на културата на един среден човек от Европа, не само от България. И фактически благодарение на такива, които се появиха по-късно след нас, като Чоколета, не искам тук да кажа, че вижте сега той го зига, но създаде студио, така, компютърни грамотности и така нататък. Какво музикантите направиха, че той да се изяви като един от водещите диджеи на България? Неговата даденост, неговият труд, неговия темперамент и желание да се изяви в тая професия, дарбата, която има,
и това, че полага усилие труд. Учи човека, чете дебелите книги и ден днешен може спокойно да седи да разговаря с всеки един човек на всяка една тема. Още преди много години доцент Маляков, нашата сревица, първия курс за диджей, каза така: диджей трябва да бъде всестранно развита личност. Трябва да чете, да знае много за спорт, за трето, за пето и така нататък. Така че хубаво, че сме се събрали тук. Имаме много плюсове. Най-големият плюс е, че сме тук заедно. Че сме уважили организаторите и сме дошли да се видим, да си кажем по някаква добра дума. Моите така почитание към музикантите, защото аз съм идвал от този път. Но байте ми да излезна много хитра, защото избяга от музикантъка и попана Дичо Керлъка. И затова го гони мъка. Много... Така че трябва да си кажем на здраве, честити празници коледни. Тук по сценарий зачитам дословно сценария на DJ Веско, аплодирайте го него. По сценарий, дами и господа, пише, че когато DJ Чоколет говори, трябва да има аплодисменти. Благодаря ви за което. Сега иска да помоля DJ Ники Ай да дойде на пулта. Ники ела за малко. Понеже стана едно малко недоразумение, Ники Ай поработи малко тук, говори по микрофона, накрая казаха аплодисменти за DJ Чоколет. Това на какво прилича? Това на какво прилича? Организаторите, видеооператора, снимай тук. DJ Емо къде? Емо къде си? Ела малко тук, ела. Много викат, много крещят тази вечер, знам къде работиш, по нашия край ще пратим мудри, професионални, ще гърбат. Трябва много да ме уважаваш, много да ме обичаш, не ме прекъсваш, ще пляснат два шамара. Сега искам да кажа нещо много важно на Ники Ай и на DJ Емо. Що те викат дебелия Бургас? Що те викат дебелия Бургас? Ти не си по-дебел от мене. Тая е моят титул, аз съм най-дебелия диджей. Не най-добрия, най-дебелия. Сега има нещо, което аз съм го измислил преди около 20 години, ще го кажа, дами и господа. Знам, че вече не ме слушате, но на кой го пука? Лято е. По-бургасва. Моята приказка е следната. Диджей Миро Ангелов от Димитровград ме подсети. Когато на едно място се съберат трима диджея, слушайте внимателно, записайте. Се е педераска сбърка. А когато на едно място се съберат повече от 5 диш джокия, си е официален гей парад. Честито. Скъпи приятели, дами и господа, има още нещо, в което аз не съм съгласен на тази сбирка. Понеже пренебрегваме малото поколение, а те са нашето бъдеще, аз съм по средата, да знаете. Не съм чак толкова стар, колкото изглеждам. Втори набор съм на 106 години навършени, официално. На Коледа ги да вършвам. Искам да ви кажа, че малото поколение на България са диджеите, които трябва да уважаваме. Ники Ай е тук сред нас, той беше шампион на България. Тук заслужаваме да има аплодисменти. Диджей Джорджи го няма. Ще го включим ли малко по-късно официално в терадата, да. И сега, искам сега да дадам официално думата на диджей Ники Ай, който иска да поздрави всички ветерани, доайни, както каза диджей Веско. Искам да кажа няколко приказки. Е така, да остане във времето. Диджей Грегори в момента ни записва. Това, което ще кажеш, трябва много да внимаваш, защото то остава във времето. Аз едно време, знаеш как стана диджей? Петко, Балъка, тук ли? Да ти кажа как стана диджей Чоколет. Едно време обича да казвам така. Тази вечер, дами и господа, за вашето добро настроение ще се грижи музикалният водещ на окръжна дирекция Музика Бургас Петър Бинев. Едно момче много симпатично, музикално, танцовално, русокосо, кадрокосо, което много обича да яде течен шоколад, да ходи на ръце, да се вози на кола с марката на Джураминос Кадилак. Имаше така песен. Джураминос Кадилак, да, така. И един ден, 88 година, моите колеги ме базиха, какво става, ще има ли шоколади, маколади, кадилаци, мадилаци, и аз тогава казах следното. Тази вечер няма да се грижи за вас музикалният водещ на окръжна дирекция Музика Бургас Петър Бинев, а им казах тази вечер за вашето добро настроение ще се грижи диджей Чоколет. И това нещо изтекна и оттекна във времето и така се остана във времето. Така че това, което каза на малкия Ники Ай, сега е да внимава какво ще каже, понеже това, което ще каже, ще оттекне във времето. Ники, това е за тебе. За малото поколение, дами и господа, благодаря ви за аплодисментите, аплодисменти силни!
Много затиги аплодисментите, малко по-силно. Хайде, събудете се. Той се изтръзнайте. Ами след толкова силни думи, ще гледам да запазя нивото на все толкова висока летва след един чоколети, толкова силни, красиви, прекрасни думи, които каза за нас, за всички приятели и колеги. Искам да пожелая на всички най-вече весели празници. Весели празници, бъдете живи и здрави, много усмихнати, бъдете по-добри, както през тази година, така и през следващата 2017 година. Искам да пожелая едно много важно нещо на всички приятели и колеги най-вече. Бъдете по-добри и солидарни едни към себе си, едни към други, да си помагаме повече, защото декември месец всеки знае, има работа за всеки, ама януари, февруари и март няма. Затова искам да кажа, че декември месец всички са приятели, защото всеки вади пари и не му пука от нищо. Ама януари месец, като дойде кризата, тогава всеки се озлобява към всеки, дето е бил на сбирката декември месец.